с тази лъжица. Искат ползата на... Кажи нещо за Парнас, бе. И? Ами, на чашка с вас в Монпарнас се казват. Книжката ще бъде с, по случай 100 годишната от сила на писателите, рисунка на писатели, плюс един шарш, но словесен за всеки един от тях. На писателите? Да. Те всички са с боядисани бради и коси като теб? Сега, който са боядисал, боядисал, който не успял, негова работа. Интелигентни хора там. Интелигентни хора, богати хора има. Превеждане по целия свят. Ето сега последния, който нарисувах, Анжел Вагенщайн, представя испанското посолство в НДК. Виж ли? Това ти каже, ето Анжел. Като испански писател го представя. Путин му дава с указ специална награда. Френското правителство му дава друга награда. А на теб Путин няма ли да ти даде нещо? Колко ме? Какво Путин? На мене ми даде автограф дъщерята на Жюльо Кюри, сега ти не дойде на френската гема. Аз им подарих Жюльо Кюри с Масенилой. Дойде посланника и ми стисна ръката. Каза, аж колсун. На френски. На френски. Аж колсун. Така че, какво да говоря? Тая клетчица А337 остава само с следите, които сме оставили ние, като аз, Маки, някой. Къде е? Свободния университет? Не, бе, чекай, хочеш. Ето го, Анжел Вагенщайн. Да, прилича. Човекът... Но аз не разбирам. Е, на 92 години. Продължава да пише активно. А ти сега не му го пуснали да стане писател. Който ще става, той става. Като теб. Така е. Ето, каже Жюльо Кюри. Няма ли каже? Що не дойде, нали си уж бил в тази гимназия? 55 годишна, ето го Жюльо Кюри. Ето подписа на дъщеря му. Казва се Елен Лонжвен Жолио, защото мъже е голям физик Лонжвен. Фамилията има 5 Нобелови награди. Пешо, пешо. Господин Кьосев, аз не мога да бъда като вас и като Снежа Милева. Кой ще направи такова? Аз ги сбърках там. Гледай, написаха ми специална благодарна награда. Писаха колко струва, али викам да сме скромни, 1000 лева. Там се пише, че е подарил 1000 лева вид на портрет. В фаналите. Няма ли кажеш нещо? Поздрави за... за департамента по чуждоязиково обучение. Ами аз съм го казал, ти си чел. Чуждоязиково обучение има такъв разказ на имунските работи, които се появиха в Париж. За ужас на... ужасно злонамерените зависници. Лицето на Петър Петров. Висъте, не. Петър Петров е последна дупка на кавалата. Последна дупка на кавала. Той няма потенциал да бъде за... Ето. Юлия Кръстева, главен редактор. Кога ще бъде редактира вас Юлия Кръстева? Ето, може да я пише. Видиш. Париж. Това е френско-български институт, а редакторът шеф Юлия Кръстева. Освен това публикуваха, написано, че авторът го е написал на френски, директно. И даже илюстрацията, макар че той по интернет не го партиха черно-бело, но нещо не прилича. Боже, какъв дин е загубил департамента и свободния университет. Свободния университет? Кога е говорено тук за свободен университет? Ако беше, да кажем, в някои държава, така, свой, да кажа, свободния университет. Белгия има свободен университет. Но както и да е. Кой ви загубил? Други спечелиха, други университети спечелиха.
Защо? Свободне. И как що? Спечели, например, Софийски университет на наше национално равнище. Но български спечели, пешо. Айде, какво да говорим? Да не говорим за чужестранните. Защо бъркаш паницата без да ядеш? Защото хапни така си, обичам да си го разбърквам. Гениални чосе. Я виж, и ви пише така директора на института, пише следното. Маймуните на господин Кьосев се покатериха на страниците на едно парижко списание. И завършва с фелиситасион, който преведено на турския ашколосум и евалла. Ето в маймунските работи става дума и за Петър Петров, да? Е, да. Точно Пешански завършва тук разказа. Я виж, виж си псевдонима тук. С Пешански завършва. Така че блестиш с... Значи, макар и незаслужено с отразено. Юлия Кръстева знае... Знай кой е Пешански.